Здравейте! Аз съм доктор Пепеланов и съм отново с вас в училището за родители на сайта dechko.bg. Далеч съм от мисълта, че с лекцията тази вечер ще ви дам най-пълна и ясна представа за главоболието или че вие ще може да поставите точната диагноза на състоянието на вашето дете на база тази лекция. Целта ми е да ви дам информация за важните според мен неща, касаещи болките в главата, както и да обърна внимание на това, че вие като родители сте особено важни и може да бъдете изключително полезни на вашия лекар, за да постави той точната диагноза, когато детето ви се оплаква от главоболие. Вашата роля е изключително важна за успешното справяне с главоболието на детето или поне намаляване на честотата и изявите. Главоболието се среща при децата и обикновено не винаги е сериозен проблем. В предишната си лекция за главоболието се спрях на по-честите причини за това оплакване при по-малките деца, които при повечето случаи оплаквания са вследствие на някаква друга причина или заболяване. Ще се опитам да насоча вниманието ви към особеностите, свързани с главоболие при учениците, което обикновено създава на нас родителите проблеми и ни кара да потърсим лекарска помощ. Въпреки че в голяма степен като родители бихме могли да направим доста неща, за да повлияем върху главоболието у децата ни, понякога даже и пропускаме възможностите. А обикновено като родители очакваме проблемите да бъдат решени бързо от доктор. Нека не забравяме, че деня на нашите деца в училище е доста продължителен като часове и доста на преглед. И определено те са също толкова натоварени, че понякога и повече от нас и нашия работен ден. Накрая на лекцията само ще ви спомена някои болести, причиняващи главоболие при децата и учениците. Подобно на възрастните, у децата могат да се развият различни видове главоболие, включително мигрена и главоболие, свързани с стрес и напрежение. Децата също могат да имат и хронично дневно главоболие. Според американски проучвания, при много възрастни главоболието е започнало още от детска възраст. В действителност, 20% от страдащите от главоболие възрастни казват, че техните главоболия са започнали преди 10 годишната им възраст, а 50% съобщават за своето главоболие, че е започнало преди да навършат 20 години. Главоболията са чести по време на детството и стават все по-чести и по-чести по време на юношеството. В едно проучване 56% от момчетата и 74% от момичетата на възраст между 12 и 17 години съобщават, че ги е боляла главата в рамките на последния месец. До 15 годишна възраст пък 5 на 100 от всички деца и юноши са имали мигрена и 15% са имали често непрогресивно или тензионно главоболие. Най-разпространени причини за главоболие при децата са вирусни или бактериални инфекции с каквато и да било локализация, алергии, нарушена обмяна на веществата, травми, а също и понякога подценявам психологически или емоционален проблем, свързан с средата, в която учи и се развива детето, включително и семейната среда. Когато детето ви се оплаква, че го боли глава, първата ви работа, вие като родители, е да се опитате да откриете причината. В повечето случаи родителите откриват тази причина по-бързо и по-ефективно, отколкото лекарите. Само вие имате възможност за постоянно и денонощно наблюдение на поведението и реакциите на детето ви. Първо на вас стават известни събития, способни да нанесат психологическа или емоционална травма или да предизвикат понякога сериозен психоемоционален стрес от тинейджера. Вие като родители сте и тези, които ще насочвате детето си да ползва постиженията на века на комуникациите и технологиите в подходяща за вашето дете посока. Не забравяйте и това, че вие сте тези, които ще доставите купищата електронни устройства, таблети, телефони, компютри, електронни игри, 3D телевизия вкъщи. Все неща, които по някакъв начин променят битието и емоционалното състояние на детето ви. Вие знаете какво е нормалното поведение на детето ви и в повечето случаи усещате какво именно го безпокои. Накратко, вие имате инстинкта, интуицията, опита и познанията за вашето дете, необходими за изясняване на психологичните и емоционални причини за главоболието. А лекарът, който и да е, няма тези ваши възможности. И всичко, с което той разполага, е минималната информация, която е получил от вас и детето ви по време на разговора или от направения преглед. Именно поради това, когато чуете, че детето се оплаква от главоболие, не звънете веднага на лекаря, а внимателно го наблюдавайте и се опитайте да откриете причините за промените в състоянието му.
Лекарят прави медицинска оценка на детето и юношата с главоболие и за него е важно задълбочено да проучи историята на главоболието, след което ще направи пълно физическо изследване и ако има нужда, би ви препоръчал консултации с други специалисти. Оценката на главоболието трябва да бъде на база достатъчно информация, която трябва да може да дадете на лекаря, за да се постави диагнозата. Ето някои от въпросите, които лекарят би ви задал и на които очаква отговор от вас или детето. Това внезапен пристъп и първа изява на главоболие ли? Имали ли сте преди главоболие като това? Получавате ли главоболие всеки ден? Главоболието сега по-силно ли е от предишното? Боли ви главата през цялото време? От същия вид главоболие ли? Едностранно или двустранно ви боли главата? Има ли повече от един вид главоболие, т.е. по различен начин ли боли? Колко често има болки в главата? Колко време обикновено продължава това главоболие? Можете ли да кажете какво намалява главоболието, обстоятелства някакви или лекарства? Забелязали ли сте някакви признаци, че ще започне да ви боли главата? Къде точно и как усещате болката? Пулсираща, притискане, бодежи или нещо друго? Придружена ли е тази болка или не с гадене, повръщане, виене на свят, изтръпване, слабост или други симптоми преди, в момента на главоболието или след като то отмине? Това, което се случва при главоболие, води ли до това да се чувствате по-зле? Болката променя ли това, което правите в момента, така че дейността ви да става по-лоша? Т.е. какво правите, когато ви боли главата и трябва ли да спрете да правите това? Обучение, шофиране, работа. Има ли нещо като лекарство или консумация на храна, което да повлиява и по какъв начин повлиява главоболието ви? Има ли нещо специално или различно, което да провокира да получите главоболие? Получавате ли главоболие в определено време и имате ли някакви други симптоми между главоболието? Приемате ли лекарства за главоболие или по някаква друга причина? Имате ли някакви други здравословни проблеми? Нещо, което е особено важно да може да отговорите. Има ли някой друг в семейството ви с главоболие? И не на последно място, какво мислите, че може да ви причинява главоболие? Нещо, което за мен като лекар и родител е особено важно, колко време детето ви прекарва, използвайки електронните технологии, таблет или компютър, телефон? Какво прави, използвайки тези вече достатъчно необходими и разпространени устройства? Играе игри? Какви игри играе? Или гледа клипчета? Какви клипчета гледа? Или по-голямата част от времето си прекарва в различни чат канали? Нещо, което също е от изключително значение, това да може да определите вида на болката според времето на поява и продължителност. И да кажете на доктора дали е някой от тези видове. Остро главоболие. Това е единичен епизод на болка в главата без анамнеза за предишни събития. Остра повтаряща се болка. Главоболието е разделено с интервали, в които няма симптоматика. Хронично прогресивно главоболие. Представлява постепенно увеличаване на честотата и тежестта на болката. Хронично непрогресивно главоболие. Това всъщност е дневното главоболие. Често или постоянно е. Или е някакъв смесен тип главоболие. Остро повтарящо се главоболие, което се наслагва върху дневен фон. Отговорите на тези въпроси могат да насочат лекаря ви да предприеме необходимите консултации и изследвания за уточняване на главоболието. Всяко дете може да развие главоболие, но те са по-чести при момичета след като навлязат в пубертета и при деца, които имат фамилна анамнеза за главоболие или мигрена. Факторите, които могат да причинят главоболие са, споменах одеве, болести и инфекции. Общи заболявания като настинки, грип, болест на ухото и синусите – това са едни от най-честите причини за главоболие при децата. По-сериозните инфекции като менингит или енцефалит също могат да предизвикат главоболие, но обикновено са придружени от други признаци и симптоми като драстично влошаване в общото състояние, много високи температури, повръщане, понякога халюцинации, схващане на врата. Травмите на главата, подутини и натъртвания също могат да предизвикат главоболие. Въпреки че повечето наранявания по главата са незначителни,
Потърсете незабавно медицинска помощ, ако детето ви падне и се удари силно главата. Също така, ако се свържете се с лекар, ако главоболието на детето ви непрекъснато се влошава. След травма на главата се появяват някакви други признаци – гърч, повръщане, отклонение в походката, зрението или нещо друго. Не бива да пренебрегваме емоционалните фактори. Стреса и тревожността може би предизвикани от проблеми с връстници, учители или с нас самите като родители, играят съществена роля в детското главоболие. Децата с депресия могат да се оплакват от главоболие, особено ако имат проблеми с оценката и самооценката за себе си, както и чувствата за вина, тъга, неразбиране. Нещо, на което обръщам внимание – диетите, особено при девойките, дори да не се стига до крайните състояния на анорексия или булимия. Важен фактор е генетичното предразположение. Главоболието, особено мигрената, е склонно да се изявява с фамилност. 90% от децата и юношите, които имат мигрена, имат фамилна анамнеза за мигрена. Когато и двамата родители са с анамнеза за мигрена, има 70% вероятност, че детето също ще има мигрена. Ако обаче единият родител има история на мигрена, рискът пада от 50 до 25%. Децата и юношите с мигрена могат да наследят тенденцията да бъдат засегнати и от някои мигрена тригери, т.е. отключващите пусковите моменти за мигрената, като умора, ярки светлини, климатични промени. Други фактори, обуславящи главоболие при децата, са някои храни и напитки. Нитратите съдържат се в консервантите за храни, в колбасите, в бекона, някои хранителни добавки. Енергийните напитки, които не винаги като родители знаем дали децата ни приемат. Препаратите, използвани в фитнес залите. Също така твърде многото количество кофеин, което се съдържа в колата, шоколад, кафе или чай. Не трябва да пропускаме като причина за главоболието повишеното кръвно налягане, злоупотребата с вещества, включително и наркотични, понякога лекарствата, оралните контрацептиви, стероидите или други дават, също могат да бъдат причина за главоболие. Упойващи и инхалаторни вещества, въглероден оксид, лепила. Нещо, което е свързано с мозъка, това са промени в структурата на мозъка. Мозъчен тумор или абсцес или кървене в мозъка може да предизвика натиск върху области на мозъка, което води до хронично влошаване на главоболието. Обикновено в тези случаи обаче има и други симптоми, като зрителни проблеми, световъртеж, липса на координация. Сега няколко думи за болестите, изявяващи се с главоболие. Подробна класификация на главоболието е създадена от Международното общество по главоболие и включва повече от 150 болести. Въз основа на клинични изследвания и всякакви други, практическата класификация включва първични и вторични. Вторично е това главоболие, което се развива при някакво друго заболяване. Ще обърна внимание на първичните главоболия. Остро повтарящо се главоболие или мигрена. Това е умерено до тежко главоболие, което продължава 1 до 24 часа и обикновено се появява 2 до 4 пъти в месеца. Болката често е пулсираща и се появява на предната или от двете страни на главата. За повечето деца мигрената се наследява от майката. При дете мигренозен пристъп често се предизвиква от промяна в околната среда или емоционално събитие. В някои случаи тригерите, споменах, че това са обстоятелствата, предхождащи и стартиращи мигренозната болка, могат да бъдат идентифицирани. Сред най-често идентифицираните от тях са стреса, положителен или отрицателен, промяна в обичайните действия или съня. Обръщам внимание на съня. Ярки светлини, силни шумове, определени храни и напитки. Продължителността на главоболието варира при отделните индивиди, но като цяло, за разлика от мигрената на възрастните, която може да продължи до 4 дни, мигрената на детето може да е много кратка, час, понякога ден или два. Децата се подобряват много лесно, когато заспят, така че най-доброто лечение за тях е дрямка в тиха и тъмна стая. Особено и това е, че мигрената у възрастен обикновено започва сутринта, докато при детето по-вероятно е да се развие в късния следобед. Около 15% от децата изпитват главоболие от мигрена с аура.
Типично за аурата е да виждат оцветени или мигащи светлини, слепи петна, да усещат определен аромат, да имат усещането за изтръпване в областта на лицето или ръката, или нещо, което обикновено детето съобщава, че след него се е появило главоболието му. Аурата предупреждава един страдащ от главоболие човек за появата на главоболие, като може да предупреди детето няколко минути преди болката. А малък процент от страдащите от мигрена също се сблъскват с временна слабост. Те могат да загубят чувството си за координация, може да се спънат, залитнат или да имат проблем с концентрацията. Най-честите симптоми на мигрена при деца и юноши включват бледост, понижен апетит, виене на свят, замъглено зрение, понякога повишена температура, стомашно неразположение, гадене и повръщане. Детето може да бъде много чувствително към светлина, шум или миризми и да поиска да спи. Класификацията на мигрената включва основно два типа. Тази мигрена с аура и мигрена без аура. Но мигрената се подразделя също и на епизодична и на хронична, когато пристъпите са повече от 15 месечно за повече от 3 месеца. За много от децата мигрената се предизвика от един или повече външни тригери. Това са пусковите причини. Важно е да можем да определим кои от тях са провокиращи детето и предизвикват пристъпа, защото избягването им може да намали интензивността и честотата на мигрената. Ето тук е най-вече важна ролята на родителите да наблюдават детето и да се опитат да идентифицират тези тригери. Стресът, положителни или отрицателни емоции, ако се намалят или сведат до минимум, ако намалим стреса чрез упражнения, ако осигурим достатъчно почивка и сън и приятни занимания и хоби на детето, можем да намалим честотата и тежестта на мигренозните главоболия. Редовното хранене. Никога не пропускайте закуската и желателно е децата да имат балансирано хранене. Пропускането на храненето понижава нивото на кръвната захар и може да предизвика мигрена. Добра идея е да има лека закуска между две хранения. Трябва да бъдем внимателни с кофеина. Хората чуват различни неща за кофеина, когато се отнася до главоболие. Той може да бъде полезен или вреден. В малки количества, използван за мигренозен пристъп, той може да помогне за спиране на пристъпа. Затова кофеинът е често срещана съставка в лекарствата за главоболие. Въпреки това, ако детето ви приема много кофеин в един ден, това може да доведе до засилване на главоболието. Важно е да се отбележат източниците на кофеин в храната на детето. Газирани напитки, кола, енергийни, спортни напитки, шоколад. Не забравяйте да погледнете състава на лекарството, което приема детето ви за главоболие, защото това лекарство може също да съдържа кофеин. Като цяло, по отношение на кофеина, по малко количество кофеин може би не е вредно, но е най-добре да се опитаме да го намалим или приема да е минимален или при много специални поводи. Храната. За някои от страдащите от мигрена определени храни или добавки могат да предизвикат пристъпи. Такива са зрели сирена, пица, меса, колбаси, хот-дог, съдържащи нитрати меса, шоколад, киселото мляко, мононатриевия глутамат, което е обикновено добавка в някои храни. Какво можем да направим като родители? Обръщам внимание на съня. Сънят през цялата нощ е много важен за здравето на всяко дете и особено при тези с мигрена. Децата обикновено се нуждаят от най-малко 8-9 часа сън през нощта, а юношите може да се нуждаят и от малко повече. Многото електронни устройства и използването им безконтролно стават все по-разпространени и жизнено важни за тинейджерите, но обикновено водят до отвличане на вниманието, когато е време за сън. Стаята на вашето дете трябва да бъде място само за спане. Телевизия, компютри, телефони трябва да бъдат изключени или да се отстранят от спалнята. Лошия и разстроен сън е често срещу оплакване при децата с главоболие. Понякога затрудненото дишане през носа може да бъде и тригър за отключване на мигренозен пристъп. Ако детето ви хърка, събужда се често и е много уморено през деня, независимо от количеството сън през нощта, това ще е сигнал за вас да се консултирате с лекар. При момичетата, овулацията и менструацията, хормоналните промени могат да предизвикат мигрена и също да повишат нейната честота. Обръщам внимание и на това, че главоболието е често срещан страничен ефект на препаратите за контрол на раждаемостта, ако девойката приема противозачатъчно хапче.
Как се лекува мигрена? Понякога децата, особено малките деца, не се нуждаят от никакви лекарства за лечение на главоболието. Често има повлияване от различни неща, които не са лекарства, но които са използвани заедно с медикаментите, могат да допринесат за по-бързо минаване на пристъпа. По време на пристъп на детето трябва да бъде позволено да си почине и дори да спи в тихо, тъмно и хладно място. Повдигането на главата на детето на една възглавница и осигуряването на студен компрес на очите и челото също може да помогне то да се чувства по-комфортно. Когато детето е в училище, обаче трябва да му бъде позволено да отиде в кабинета на сестрата и да почива. Понякога една бърза дрямка е всичко необходимо и то да се върне към останалата част от учебния ден. Избягването на тригър факторите е също много важно. Воденето на нормален начин на живот, това са превантивни мерки, които могат да бъдат предприети, за да се избегнат честотата на атаките. Често е полезно да се води дневник, колко често са главоболията и интензивността им, за да се опитаме да идентифицираме потенциални предпоставки за проявата им. Някои техники за релаксация и управление на стреса също могат да бъдат полезни по време на атака и да помогнат за намаляване на пристъпа. Дневната физическа активност е много важна част за управление и намаляване на стреса и оттам на главоболието. Има два добре проучени метода, които помагат на децата с мигрена, и това са медитацията и различни техники за релаксация, както и биофидбек. Техниките за релаксация като дълбоки дихателни упражнения, прогресивна мускулна релаксация, спокойствие или релаксация на музика могат също да бъдат много ефективни при облекчаване на мигрената. Докато биофидбек техниката е, представлява, че се поставят определени безболезнени, разбира се, датчици на тялото на детето и оттам се следят промените в няколко физически функции, включително напрежението в мускулите, кръвното налягане, сърдечната честота. Тези датчици дават някакви резултати, които детето вижда на компютъра. Биофидбек терапевтът ще помогне на детето или юношата да се научи да разпознава признаците на напрежение и ще го научи да прилага техники за релаксация, които биха могли да предотвратят появата на мигренозния пристъп. За лекарствата, след поставената диагноза, вашия лекар ще ви изпише лекарства. Ще спомена и няколко думи за друг вид мигрена при децата, тъй наречената коремна мигрена или цикличното повръщане. Сравнително малък процент от децата не изпитват главоболие като част от мигрената. Вместо това те имат циклично повръщане или болка в корема и други повтарящи се стомашно-чревни симптоми. Гадене, диария, повръщане, коремни болки. Цикличното повръщане се наблюдава при някои малки деца с изключително голяма честота, до 10 пъти на час. Тези симптоми с продължителност от 1-2 дни могат да бъдат и подвеждащи. Първоначално възрастните могат да си помислят, че децата им имат грип или са консумирали нещо. Ако симптомите не изчезнат и се появяват отново и отново, това трябва задължително да е сигнал да го обсъдите с лекар. След като се направят медицински тестове и се елиминират други причини за тази коремна мигрена, тя може да бъде поставена като диагноза. А много често, наблюдавайки детето, родителите също могат да прогнозират следващата проява и да направят план за справяне и лечение. Покрай мигрената съществуват и така наречените мигрена варианти. В допълнение към това циклично повръщане или коремната мигрена, има и други по-редки форми на мигрена, които могат да се появят при децата. Хемиплегична мигрена. Това всъщност е слабост на ръката или крака от едната страна на тялото. Може да се случи преди или по време или след главоболие. Слабостта обикновено преминава в рамките на 24 часа. Офталмоплегична мигрена вариант. Среща се при деца или млади хора. Рядко главоболието засяга троичния нерв и се изявява с увисване на клепача, разширяване на зениците и парализа на очните мускули заедно с тежко главоболие. Това може да продължи седмици. Вариант базиларна мигрена. Тя се отнася до конкретен набор от мигрена с аура, която включва световъртеж, промени в слуха, сънливост и слабост или сетивни симптоми от двете страни на тялото.
Пароксизмалното вертиго е друг тип вариант на мигрена. Този симптом се среща при децата между 2 и 6 годишна възраст, епизодите са внезапни, интензивни и продължават само няколко минути, като първичните симптоми са невъзможността да се поддържа равновесие. Децата имат замаяност и чувството, че всяка стаята се върти. Друг такъв вариант на мигрената е пароксизмалното тортиколис. Това е много рядко заболяване и води до спазъм на мускулатурата на шията на детето и главичката стои наклонена на една страна. Среща се и при кърмачета и малки деца, тази мигрена може да бъде съпроводена от гадене и повръщане също. Епизодите може да продължат от няколко часа до няколко дни. Съществува и вариант на мигрената с обърканост. Някои деца имат по-драматични аури, които могат да включват промяна в нивото на съзнание, объркване, дори странни визуални илюзии и пространствени изкривявания, свързани с тяхното мигренозно главоболие. Тези симптоми могат да бъдат продължени доста часове. Затова всяко едно дете, което има главоболие и по-горните изборени симптоми, трябва винаги да се прегледа от лекар, за да се гарантира, че няма по-сериозно някакво друго заболяване. На второ място от първичните главоболия, това е тензионното главоболие. Около 15% от децата и юношите страдат от тензионно главоболие. Това главоболие е най-честата причина за повтарящите се главоболия при деца. Въпреки това, тези главоболия са леки. Повлияват се добре от медикаменти и почивка, така че даже понякога не водят и до обсъждането им с лекар. Има два вида тензионно главоболие. Епизодично може да се случва няколко пъти в месеца и хронично. Хроничното главоболие е почти всеки ден. Симптомите при епизодичното главоболие са лека до умерена болка. Понякога се описва като налягане или стягаща лента около главата. Епизодичното главоболие често се появява в средата на деня. Започва постепенно и може да продължи от 30 минути до цял ден. Хроничният тензионен тип главоболие от друга страна е ежедневен. При него има тъпа, пулсираща болка около предната или страничните части на главата. Усещането е за стягаща болезнена лента. Някои деца са притеснени от безсъние и се събуждат по-рано, отколкото те биха искали. Тензионният тип главоболие при детето често се причинява от напрежение или стрес, депресия или недостатъчна почивка. Важно е да кажа, че тензионният тип главоболие нямат наследствен фактор, както е при мигрената, и не са причинени от органични проблеми или тежки заболявания. Първата стъпка към ефективно лечение е правилната диагноза от педиатъра или вашия семейен лекар. Хубаво би било да могат да бъдат идентифицирани тригерите при тензионния тип главоболие. А те най-често са предизвикани от емоционален стрес, свързан с семейството и училището, както и с съученици или приятели. Като, например, проблеми и напрежение в дома, нов член в семейството, братче или сестричка, родители, които се държат твърде строго или са твърде взискателни, понякога, ако са и твърде толерантни и невнимателни, наднорменото тегло на детето. Ако на детето му се подиграват другите деца, ако детето няма близки приятели, ако детето има недостатъчен или нередовен сън, ако имаме преместване в ново училище, затруднение в ученето, ако детето се конкурира в някои дейности или спорт, ако детето бъде натискано да бъде непременно отличен ученик или е подложено на твърде много извънкласни дейности, тестове и изпити, не бива да пропускаме и смъртта или отделянето от любим човек, например брат, сестра, които отиват в колежа. Развода като такъв тригер също е много важен. Важно е за децата, техните родители и специалистите в училищното здравеопазване да се научат да разпознават стресовите ситуации или събития, които предизвикват този тензионен тип главоболие. И след като бъдат определени тези тригерни фактори, възрастните могат да помогнат на детето да развие начини да се справя с тях и да може да му се помогне за отстраняване или намаляване на някои от тези стресиращи дейности. Как обикновено се справяме с тензионния тип главоболие? Медикаментите са полезни, но има и други начини за облекчаване и дори до спиране на този тип главоболие. Това понякога включва леден пакет на болезнените места на главата, дрямка, разходка
или топъл душ или вана, масаж на врата, време за почивка в слабо осветена стая. Може да се опита да се освобожи напрежението в главата и шийната област чрез прогресивни техники за релаксация и упражнения. Управление на стреса. Лекарствата и леченията са много ефективни, но те не винаги са заместители на обучението в условия за намаляване на стресовите фактори. След като страдащите разберат своите главоболия, те могат да разработят и собствени начини за справяне с тях. Понякога консултацията. Консултирането помага на детето или на юношата добре да разбират и ценят своята личност и характер. Консултацията може да помогне на децата и на семействата да идентифицират стресовите ситуации и след това да се научат как да ги управляват. Консултирането може да дойде от няколко източника. Това е семейния лекар, педиатър, детски невролог, училищен медицински специалист или училищен или социален работник. Не на последно място и консултация с психолог. Говорейки свободно и поверително с консултанта професионално може да помогне на детето или на тинейджера успешно да се справи с стреса. Друго, което би помогнало, освен лекарствата, са различни техники на релаксация, дълбоки дихателни упражнения, прогресивна мускулна релаксация, релаксацията на музика и биофидбек, терапията, за която споменах преди малко. Но нека все пак да каже и за нея. Това са електроди, свързани към тялото и се наблюдават на монитора неволни физически отговори на детето, докато се появи главоболието. Такива, примерно, параметри са дишане, пулс, сърдечна частота, температура, напрежение в мускулите, мозъчна дейност. Когато се научат да разпознават тези физически реакции и как тялото реагира в стресови ситуации, биофидбек терапевта може да помогне на детето да се научи как да се освободи и контролира напрежението, което причинява главоболие. Лекарствата, споменах одеве, те ще ви бъдат изписани от вашия лекар след уточняване на диагнозата. Има много лекарства за облегчаване на симптомите, на което и да е епизодично или хронично главоболие. Панадол, ибупрофен, аналгин. Тези лекарства са безопасни на всеки от време на време, въпреки че могат да имат някои странични действия, ако се приемат често или в дългосрочен план, включително могат да създадат проблеми на стомаха, черния дроб и бъбреците. Ако забележите обаче, че давате на детето си лекарство повече от два пъти в седмицата, добра идея е да се консултирате с вашия лекар за доуточняване на главоболието, за да се предпишат от него необходимите лечебни средства. Обикновено на деца под 14 години не се препоръчва да приемат аспирин заради предизвикването на синдром на Рей. Някои от предписаните медикаменти могат да бъдат препоръчени и като превантивна терапия за намаляване на частотата и тежестта на хроничното тензионно главоболие. Следващи видове от първичните главоболия, за тях ще спомена много кратко, това е клъстърно главоболие. То се среща много рядко при деца и е необичайно при юноши. Клиничните характеристики и възможностите за лечение са сходни с тези при възрастните. Други типове първични главоболия са пароксизмална хемикрания. Тя се характеризира с пристъпи на силна периорбитална болка, т.е. в окото, с продължителност 5 до 30 минути и появяваща се по няколко десетки пъти на ден. Докато подобно на куп главоболия няма придружаващо сълзене или хрема, може би най-забележителната черта на тази пароксизмална хемикрания е прекрасното и повлияване от индометацин. Това е един препарат. Се стигна и то стана повод това повлияване от индометацина да се използва и алтернативен термин – индометацин чувствително главоболие. Ще спомена няколко думи и за още един вид главоболие. Това е тилната невралгия. Тя се характеризира с пронизваща болка в горната част на врата или тилната област, която често се установява при свиване на главата или завъртането й. Тя може да се появи след травма. Лечението включва използване на нестероидни противовъзпалителни средства, понякога мускулни релаксанти, нали, и физиотерапевтични процедури. Прогнозата като цяло е добра.
Сега ще спомена и няколко думи за хроничното прогресивно главоболие. То е най-притесняващото от всички видове главоболие и е свързано с постепенно увеличаване на частотата и тежестта на болката с течение на времето. А понякога се дължи на вътречерепни проблеми. Този тип главоболие трябва да се подозира и да се изключат мозъчни тумори, хидроцефалия, псевдотумор на мозъка, мозъчен абсцес, понякога кръвоизлив или така наречения хематом, хроничен субдурален хематом, аневризми или съдови малформации на мозъчните съдове. Медикаменти, например противозачатъчните хапчета, също могат да предизвикат този тип главоболие, както и тетрациклина, а и витамина в високи дози. Някои от интоксикациите, например солово, също предизвикват такъв тип главоболие. Трябва да се подозира този тип главоболие, особено когато е съпроводено с промени в психическото състояние. Необичайни движения на очите, оптични изкривявания, двигателни или сетивни асиметрии, смущения в координацията или открити от невролога ненормални рефлекси. Повечето пациенти с хронично прогресивно главоболие е необходимо да се уточняват с ядрено-магнитно-резонансно изследване. Подходът при лечението на този тип главоболие зависи от резултатите от тази образна диагностика. Ще спомена и няколко думи за смесения тип главоболие. Този тип главоболие предполага мигрена, насложена върху модела на хроничното дневно главоболие. Лечението е същото като това за хронично дневно главоболие, комбиниране на психологически и поведенчески терапии с използване на аналгетични и профилактични средства, както и физиотерапия. Заключение. Какъв е типът на главоболието на вашето дете и към коя от тези групи се отнася, то задължително ще стане с ваша помощ от вашия лекар и направените по негов съвет консултации с очен лекар, ушино-гърло лекар, невролог, ако е необходимо и с психолог. Доста неща споменах, доста неща вероятно не съм споменал и съм пропуснал за уточняване на вашето главоболие. Но се опитах по някакъв начин да бъда полезен, за да може наистина проблема главоболие да бъде успешно решаван от вашия лекар и естествено с ваша помощ при вашите деца. Пожелавам ви приятна и спокойна вечер!